Свали салатата и да прие така, моля. Вали седата ръка и да прие така с другата. Чекай, какво имаш за рязане? Да готвим Свико продължава. Епизод 2. Жоро Игнатов от Съдебен спор. Сама аз вие ще гледате ли то съм рял гъва? Той е за кучето. Продължението. Продължението е готвим Свико. Ето го и Фико! Какво правите? Дроба си сиренце. Вие обичате да дробите. Така знам. Искам съм грайндера, брат. Отваряте шкафа с джоба, след което взимате пестото и вилицата слагате завидно количество върху сиренето. Усмихни се към камерата, както правят, не се сещаш. Перфектната комбинация от сирене, домати, краставица и песто ще накара сетивата ви да изтръпнат и да изпушите един чедел, за да изтръпнат още повече. Страхотна салатка, между другото. Благодаря. Не си лош. Те ще ви да кажа. Може да чуете как се чопли лук. Колко ефектно. Мамка му! Казвам сега. О, чувате ли как хрупка? Това е хубав, озрял лют лук. Той става за проблемата, подай. Помисли, че не правиш салати. Та пържола едната наша ли трябва да е? Как преживяхте тази смърт, за да стигнете до тук? Без коментар. Добре. Чуете как се начка лук сега с малко случай. Жоро или Игнатов? Не, той е Жоро, аз съм Игнатов. Ето мога да помириш, колко хубаво мириш. Мирише прекрасно на морска сол и червено. Найс. Дайте ми сол. Това ли Бързо, дайте му сол! Дайте му сол! Дайте! Какво ще се върнем към... Последни думи да имате да кажете за салатката. Курс Жоро Игнатов. Айде да се тестите, ще изчисти ли сега? We go! Да. Цялото кулинарно предаване свърши. Да. Опа, гледай какво става. Гледай какво става. Продължават да са тук зеленчуците, продължава да е тук и Фико. Това е най-важно. Какво правим в момента? Правим домашна разядка от авокадо, чесън и за жалост няма черен пипер. Това Фико ни убива. Да. Картика. Колко елегантно нарязано. Не знам. Фината текстура на авокадото Перфектно. перфектно представя чистотата на характера на нашия готвач, професионалист. Някой иска ли Всичко половина най-малкият авокадо? детайл. И Мястото предлага е половина толкова авокадо. преценено, че предлага половината си калдо. Бате, моята на Игнатов. Това е за да се почувстваме част от процеса. Тук Да, наистина видите можеш да как се усетиш прави. топлината на колектива. Оп, айде! Бах ти якото сочи от авокадо, бате. Какво някакво? Не, аз няма как да знам. Аз съм телевизионния водещ. Те и зрителите не знаят. Само ти знаеш, братчета. Ние сме в процес да гледаме. Кой е този, който се появява от всякъде? И повече съм виждал. Пришелеца. Или още знаеш като... Лешояда. Лешояда. A.K.A. Пришелеца. A.K.A. Патриша. Само капака не съм къде. И само за приятели стъкляния. Само капака не съм. Готвачите и екипът обещаваме не са пияни. 2 милиона души гледат. Чакат да донесеш. Обещаваме не сме пили. Не сме пили много. Stop lying. You're a liar. Това е най-интересното вкъщи. Нещо предназначение. Нещо да кажете? Пазар реали се ползва.
И какво готвиме тука? О, нге! Добре, ще си правя спишки, докато нашия оператор взима коза. Той е доста окантян. Тук отново не се случва нищо интересно, хората просто си готват. Един налазник, стария Игнат. Добър вечер, здравейте. Как ще коментирате днешното предаване? До газовия докато са на дроби. Докато се надроби. Готвим свико! Това е всичко, което седи в екипа на готвач Фико Фикус. Кажете, харесва ли ви да работите в Старото Фико Фикус. Усещаме, че тук има може би работно насилие, може би има минимални заплати и може би още 6 нередности. Но за момента салатката върви ли? Тук си е баб майката. Може да ни гледате по BTV от 8 часа до 10 без реклами и само с най-готините хора. И ви бе. Съжалявам, нова. Скоро ме уволиха от тази. Нов съм, само вилявам. Само ви давам ли? Сега само хвани микрофон. Как се менкаме, дами и господа, сега операторът се превръща във водещ. Да не повярва човек. Ние никога не пречим, ние сме готварското шоу. Няма как да пречим. О, връща се господин Игнатов. Старият Игнатов, Това е младият Игнат, който носи супа вода. Вода за супа. Нека видим какво по дяволите ще се случва с Трошим каната с Марчето епизод 1. Търсим чинийка. Господин Игнат, какво мислите за цялото това готвене, тази суматоха и за най-вече за най-добре снимачен екип? Пълно бедствие. Цялостно седи отговор. Харесваш ми? Хората са казали, като сипвам с много сол. Много сол. Ето да спайдат пък. Не, тук има лайно, което ще ликне, ако го бутнеш. Там има една. Ето. Снимай. Ето. Виж. Сега, защото нашия господин тук с камерата не снима. Вижте какво има тук. Насекомо нещо да кажете. Благодаря на който Господин Игнат е майката. Не, то се върна. Не, тук е. Това е много. Най-нощно пеперуда не го боксирай. Това е. Не се бийте. Това е. А това вече не ми харесва. За него говоря, какво е? Не, остави го това да си е чилизирано. What the fuck е това? Кое не ви харесва? Това е гадничко, да. Дойде един шайни покемон в кухнята на Фико. Айде тази енигма ли трябваше с салатката? Господин Салат. Отивам да я приберам. Ето това е ненормално с салатката. Отивам да я приберам. Просто откъртай. Пак седим и нищо не се случва, в крайна сметка. Напротив, все пак все още сме в Готвим с Фико! Докъде стигнахме с Готвим с Фико? Към края на предаването ли сме? Той соса е готов. Нещо да кажете за соса? Че е най-топският сос, който някога мога прош. Ще ги видите веднага след рекламите. Бате Фико, крайният резултат. Топа. Щастлив както винаги. Перфектно.
И накрая ти изглежда много гадно, но е много хубаво. Като част от операторите. Само искам да кажа, че яденето е топ. Ево на Фико и... Ево. И... Невероятно. Че си миеш приборите и ръцете. Да. Това 90% от ресторантите в БГ не го правят. И хвърля букука в букука. Това също е легендарно. Бате, 10 от 10 ресторант готвим с Фико е просто легендарното предаване, аз не мога да повярвам. Погледнете, тук всичко е чисто, спретнато, направено и вкусно. Най-вече вкусно. Обещано е.